Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. След 2 часа Лудогорец подновява европейската си кампания. Българският шампион гостува на швейцарския Сервет в първи матч от плейофите в Лигата на конференциите, а залогът е място на осми на финалите. Валери Генов с подробностите сега. Валери, здравей! Добър вечер. Лудогорец продължава своето европейско приключение с една от най-красивите дестинации в Европа, именно Женева, срещу местния Сервет. Но забележете, домакините от сега подготвят своите последни детайли, настройки на хореографията, която може би поне така на прима виста не изглежда, включвайки Йода и нещо като звезди около него, разбира се, както и би трябвало да бъде с една от главните фигури в Междузвездни войни. Дали обаче отборът на Сервет ще успее да се представи толкова блестящо и известно, те първа предстои да разберем. Лудогорец пък отскоро стана ясно през деня, че ще има ново звездно попълнение. Това е българският национал Ивайло Чочев, след като вчера от ръководството заявиха, че ще обявят нещата, когато са официални. Днес те вече придобиха своя официален статут, а именно това, че халфът ще премине в Лудогорец, така че ще видим и неговият отпечатък върху Лудогорец. Двобоят е в 22 часа. Благодаря ти, Валери Генов, пряко от Женева. Една новина от последните минути. Килиан Мбапе е уведомил ръководството на Пари Сен Жермен, че напуска клуба през лятото. Информацията разпространи Фабрицио Романо. У нас българските щангисти се борят за още медали на Европейското първенство в София. Галя Шатова пропусна шанса да вземе отличието и остана пета на фона на месеци без паричия в националния отбор. Калян Кюркчиев ще ни разкаже повече сега. Калян, здравей! Добър вечер. Действително пък Галя Шатова остана на крачка от това да спечели първия медал за жените от Европейското първенство по вдигане на тежести за България. Пето място в двубоя, пето място в изхвърлянето и пето в изтласкването. На два пъти не успя да се справи с тежест от 119 кг, които щяха да бъдат достатъчни за да спечели това отличие. Всички тези резултати пък са на фона на безпаричие, 2 месеца без заплати са нашите тежкоатлети от националния отбор. И освен всичко друго, в предаването тази сутрин 4-кратният европейски шампион Ангел Русев призна, че президентът Ариф Маджид дори не го е поздравил за европейската титла. Повече от Ангел Русев сега. Пак нямаме заплати, имаше доста обещания от страна господин Ариф Маджид. Човека, който мисля, че ни дойде дори да ме поздрави за европейската титла, нито не ми е писал, пък аз нищо не съм му казал, нищо не съм му направил, доста неочаквано от него. Заплатите мисля, че се забавят отново, защото наистина има пак някакви проблеми, които ние не се занимаваме и не искаме да знаем, защото нас не писна да слушаме глупости. Аз самият пък се намирам зад тренировъчния подиум, зад мен е на Божидар Андреев, който след броени минути от 20 часа пряко в ефира на ринки онлайн на сайта btvsport.bg ще преследва пети медал за България от Европейското първенство категория до 73 кг при мъжете. Да се надяваме, че днес все пак страната ни ще вземе отличие. Благодаря ти, Калян Кюркчиев от Арена София. Любомир Епитропов се размина с исторически финал на световното първенство по плувни спортове. Българинът, който влезе с второ време в полуфиналите, остана шести в първия от тях, с резултат от 2 минути 10 секунди и 89 стотни и зае 11-та позиция в класирането. Тенис Григор Димитров ще играе на четвъртфиналите на турнира в Ротердам. Българинът победи унгареца Мартон Фучович с 6-3, 7-5 и продължава напред без загубен сет. Евелина Николова ще спори за златото на Европейското първенство по борба в Букурещ след успех с 7-6 над украинката Соломира Виник в категория до 57 кг. Сега новините продължават. Приятна вечер!